Бам, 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 бам. Ляп, ляп, бим, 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 бим. Бим, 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 бим. Здравейте, хора, днеска. Ако ще направим предизвикателство, ако нещо не удари и поемеме демидж, видеото свършва. И няма дори да казвам, че просто видеото свършва. Така, не знам. Така, добре. Че аз попаднах от тази дупка сега. Какво беше? Да, аз тук до една такава спалнах. Къде има дървета, там има кошка, трябва да и прибия за ядене. Аз не знам как я бия. И такова взимам. Защото айде за да барбориме. Много трябва внимателно да слизаме по скали, защото ако там мога да ударим демидж. Няма го правя, ще удара. Не знам, страх ме да не удара и видеото за една минутка. Сега тия овци първо ще ги избия всичките животни първо за храна и отиваме за дървета. Тия крави ще ни трябват. Само да не стане, ама не е гадно толкова, когато е тъмно, защото има скелети, а скелетите не ги искам. И клиперите да ме изненадат от някаква врата, яйде. И зомбите са гадни. Ама скелетите още по-гадни, защото са такива. Какво беше? Просто целото далече и това е пълна гадност. Добре, отиваме на там към дърветата. Чайте се включи телефона. Трябва да ни внимаваме. Първо ще си вземем и камъчета. Така. Сега, там има и пустиня, ако намерим нещо диаманти. Ще направим един диамантен меч. Да, диамантен, защото то сервер не е да го вдигаме, просто ако не удари демидж. Аз трябва да типа това едно дърво 1 час. Много е бавно с ръка. Просто това е гадно с ръка да цепиш дървета. Примерно крафтик едни такива пръчици. Къде сложим там. Правиме една кирка и сме готови това. Къща, къща трябва да си направим. Хора, намерихме сел, само да кажа. Сега, добре, вместо къща ще оцеляме от село. За какво си правя сега къща? Си направя само едни дървени неща. Иначе диаманти, не знам, за какво ще ги направя. Така да си знам, ще направим някакво керчица, там да си изкопам камъчета по-бързо. Добре, правиме само дървета. Добре, отиваме там, ще ги правим селото, да си намерим къщите. Къща малка или голяма, ще има скръще. През това време го вземем това село. Не. Без зомбита. Зомбита не. И отива трябва да внимаваме, защото те взимат. Без зомбита. И да не ударя някакъв вилиджер, ще ни удари оня и... Добре, имаме си храна безплатно. Здравей, голяма че аз като видях се разсеях, мисля, че... What? Какво стана? Мале, как си помислих, че някой ми звънна. Как си помислих, че някой ми е звъннал в пакетче. Що ми взима картофа? Това такова. Ей, не крадете бе, аз си го взимам. Ето го, гледайте го как ми го взима.
Мой си това. Мой си, значи ще убия. Ама нямам шанс никакъв. Защото... някой дойде, ще ме направи на нищо. Аз си взимам картофчета, не ме интересува мои си картофчета. Айде белото, какво ме гледаш, ще взема тук. Аз ги гоня, защото ще ми вземат това тук. Ето, вземам го. Мой си. Ето, вземи го, мой си какво го откраднах. И това. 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 Махни се. Не! Ах, бе! Крадеци! Пазите си градината. Ще насадите по-ново ли лизахте? Бърчеще. Ох, семена такива, такова. Това няма го взема да го поставя някъде. Ще си взема леглото. Без легло няма, не честно, няма да оцеляваме с легло. С леглото няма да е честно. Това, че има затворено това. Няма, важно това да оцелявам. Избирам, тук всички се прибират, трябва и аз. Това легло да се майня, че не е честно. Който иска да си го взима, давам го тук. Безплатничко легло. Те вече, един Теодор ми казва, че вилиджерите могат да бъркат честове вече, когато се махнеш и да ти крадат само емералдите. Което е гадно. Защото ние обичате емералди. Аз мога да се наблюдавам никога да стана. Не, камък! Забравих камък. Добре, трябва да слизаме лекичко, трябва да слизаме по това. Да не ударим демидж от край с нас. Свършено. Свърши. Поемем демидж. Само гледай да не влезе някакво зомби, защото край. Не! Започваме! Зомби бебе! Не! Това беше зомби бебе, хора! Не! Добре, айде излизай. Бе го тук, гадни, няма си хабиен. Аз няма да го бия с кирката, защото ще си изхъба. Махай се. Аз мога да излизам просто. Не, аз махай се. Месо! Купичката. Сега кътеца, кажа прави, бе! Махай се, бе! Помощ, хора, край. Няма да отворя, няма. Какво става от леглото? Виж какво ти наближава. Аз го взимам тогава. За мен няма да спиш днеска. Фъргам го и край. Това. Това бе как си иде. Ясно. Бай. Никой да не ми влиза. Не. Зомбита бебета не ще. Добре, че има лелетос. Аз трябва да излезна в момента. Не стоя тук като падар. Стоя като падар тук. Защо се качва? Чакайте. Погледнах о земя. Дори не знам ударих ли демо, защото така... Погледнах под земята. Не знам. Няма го бориме. Дори... Айде последен път имаме голям. Само един шанс. Само един шанс, казвам. Няма да кача после те, няма да имам по един шанс. Не знам, забравих да изключи крипа. Какво ме гледаш? Айде, махай се. Аз не мога да излезам тук. Няма идея. Ето така ще ги бия. Котките се разхождат, а ние тук се трепеме. Ох, котки, вие пазите от мишки, ама ние сме така.
Само един шанс имам. Ай, махай се! Ще скочи и ще ме убият. Виж го, не мога да се убие това. Аз съм да ви кажа, отвори го вратата. Ще се приготвя така клипа. И си отворя вратата. И се кача нагоре да поглежда какво става. Добре. Не, няма. Добре. Слизам надолу леко. Има един шанс. Там има зомби, бебе. Какво правиш? Някой ме ги пие, бе. Виж колко е тъпа да пийки, бе. Тук има зомби. Приятел! Ехо! Ехо! Това зомби е тъпо! Хало! Маха се, отим пред голямия моето момче. Айде. Айде и ти зате да увлечем до голямият. Да умре, чайте, че мен зомбито пък може да ме отради. Айде, айде! Та сега седа с зомбито, колко прецаках. Котка. Трябва да умреш. Умри. Не ме доближавай. Да ме доближаваш. Няма да ме доближаваш. Няма да ме доближаваш. Умри. Слагай. Аз съм като пазач. Ударих грешката. Хало, тук мой бебе.